Здравейте, приятели на всички! Добър вечер на Fuego Active и на всички любители на Пламена и на нейните разсъждения, истини и заключения. Здравейте! Добра да е вечерта ви, да е сбъдната, да е красива, да е благословена и най-важното да бъдете озарени от светлина, от любов, от щастие, от късмет. Още с включването ви пожелавам да ви бъде наистина на късмет и на хубави неща, които искате да ви се случват във вашия прекрасен, изобилствен живот. Здравейте и добър вечер! Сега, темата, която днес, извинявам се включвам, е доста интересна. Задавих с слюнка, често се случва. Слюнчестите жлези работят добре. Да не го мислим. Темата е Божествения ключ. Ключа на портала. Ключа на новото. Ключа на силата. Това го има в Fuego Active. Точно този божествен ключ, който всъщност искате да събудите вашата красива същност. Божествения ключ е на вашето събуждане, на вашето събуждане, на вашата смехотерапия, ако щеш, на вашата нова съзидателна енергия и на вашия копнеж, който да се свърже с невидимото, за да стане видимо и да стане после зримо за всеки един от вас. Защо ви го казвам? Защото всичко това, което е около нас невидимо, то ни свързва с Божественото. Не напразно реших днес да се включа и да говоря за Божествения ключ. Много от вас ще ви бъде интересно да чуете неща, които всъщност може би сте прочели, може би сте чули, може би имате във вашето разкодирано ДНК, както правя на моите събития. Разкодираме ДНК-то и ви помагам определено да се спомните кои сте, защо сте тук и на къде искате да вървите по вашия път. По вашия път. Така, много от вас имате емоционална измяна и това е по-опасно от тази травматичната, дори от физическата болка. Защо ви го казвам? Защото когато говорим за всички тези очаквания на всеки един човек, всички тези предателства, които всеки един или всяка една от нас под една или друга форма са получили от близки хора, от чужди хора, ако щеш, когато най-малко сте очаквали, и ако ние или вие не сте се научили урока, означава, че привличате отново същото и себеподобно, защото отлично трябва да знаем всички, че ние за да привлечем нещо, ние имаме почти 70% от това, което има е този човек, който сме привлякли. Обаче, преди ния става изчистването по-бързо, а пред другия остава по-бавно и остава в травматичното. Т.е. този човек остава в травмите си и не е готов и за да влезе в началото на нещо ново, на нов период от живота си, както сега до 15 септември. Всички трябва да влизате в нов период на живота, всички трябва да късате старите неща, всички трябва да се освободите от стари неща, които не ви трябват и не ви служат вече. И трябва да скъсате с старите нишки, които всъщност могат да бъдат ваши близки, които могат да бъдат невидимите нишки. Тези нишки, които всъщност дори да става дума за любов, страстна, бурна, експанзивна, брак с уважение или без уважение, ако щеш. Вече е време да се скъсат много нишки, които пречат. Едновременно те пречат за това да влизате в новото си аз, в новото начало и да променяте. Ако един човек е в застой и той не променя, това е много голям проблем, защото този човек може да стане в същия период до края на живота си и да стане на 95 години, близо столетник и да каже: аз така живях, защото така прецених и ме беше страх от изява, да се покажа на света, да говоря, да кажа нещата, които мисля, да покажа моя личен бранд или моето излъчване, как изглеждам и как се обличам. Примерно, това е твой личен избор. Това е един вид, как да кажа, код, един вид ключ на това какво си ти. Когато говориш лошите думи, ти
ти намесваш много хора в полето. Ти не говориш само лоши думи, че днеска някой ти би битнал и ти теглял една майна, а ти говориш много лоши думи, защото този човек дава енергия на теб. Ти я приемаш и моментално вместо ти да я изчистиш, то става по този начин. Се завърта, той е цилиндър и ти се прибираш в къщи и друг път съм ви го казвал и отиваш и се го изкарваш на най-близките, защото някой те е ядосал и те е играл по егото, защото не ти е играл по свирката. Така, сега, в началото на всяко едно нещо всичко е прекрасно, всичко е красиво, всичко е брилянтно, има съвкупност, има отношение, има изпепеляване, каквото и да е. Винаги влизаме с страст във всяко едно нещо, каквото и да е то. Я нова работа, я нов проект, я нова любов, пътешествие, ако щеш. Всичко при теб е страст и в тази страст какво правиш ти? В тази страст ти се самонадъхваш, самонавиваш и ако в един момент ти не се, как да кажа, пребориш с тази си емоция, ти започваш да се самоизгаряш. Точната дума е самоизгаряш. Защо ви я казвам? Човек се самоизгаря тогава, когато се пренавива. Човек не трябва да се пренавива. Защото както една болест има застой, тя може да има рецидив естествено и може да бъде в ремисия. Също нещо е с чувствата на хората, с емоциите и с участващата критика. Тази критика, която всъщност всеки един под една или друга форма има и влиза до някакви зависимости. Сега, става дума за молитвата. Тя е вид пристрастяване. Тя е вид като дрога, като емоция, като зависимост. И много често, днес бях на една среща, чух някакви неща, които всъщност ме накараха да се замисля и ме изпратиха наистина в много голяма дълбочина на знанието. Аз познавам много такива хора, които всъщност ходят на църква, в живота в реалния не са такива. Църквата, за съжаление, приема най-много негативна енергия, защото всеки отива там с болката си. И когато си импат и влезеш в църквата, ти усещаш цялата негативност, цялата болка, цялата плач на хората, които са отишли за някакво изцеление, за някаква амнистия, за нещо, което всъщност са искали да имат в живота си. Защо ви го казвам? Защото вярата и божествения ключ е в твоята вътрешна молитва, такава каквато ти я кодираш в твоето съзнание, след това в твоето подсъзнание, за да може да отключиш хиперсъзнанието, да се качиш във вибрацията на божествената стълба към Господ. И ако ти имаш Бог, в който вярваш, и ако ти имаш поведение, което всъщност дава смирение, дава изцеление, дава път към важните хора и към самата или към самия теб, душата ти няма да увяхне, няма да повяхнеш, а ти ще качиш жизнената енергия. В живота винаги съм казвала, борбата не е за злато, за диаманти, за пари, за нищо друго, освен за енергия, за власт. Така, сега, хората, които имат много енергия, защото много пъти ме питат как удържаш 30 човека 3 дни и ти работиш от 9 сутринта, от 8:30 всъщност работя, до 8 вечерта и отделно ходим на ресторант, после някъде отидем на парти, нещо, ти трябва да дадеш внимание на тези хора. 3 дни аз съм целодневно тяхна. И не само, на семинарите идват по 100 човека, по 200 човека. Тази енергия аз се държа в ядрото и я контролирам. А ако я пусна, това ще ме смажи и ще ме убие. И защо ви го казвам? Защото ако ти не можеш да контролираш собствения си гняв, нрав, емоции, ти не можеш да контролираш абсолютно нищо друго. И се измъчваш във всяка една ситуация в живота си и си казваш, аз нямам зависимост. Аз ти казвам, имам хора, познавам, четат всеки ден по 300 молитви, обаче правят опозит на всичко това, което всъщност четат. И пак повтарям, божественият ключ е в теб, в твоите нишки, свързани да поддържат високата вибрация, която те обединява към твоя вътрешен ключ. В твоята енергия, там е твоят гръбначен стълб, там е твоето кундалини енергия. И тази жизнена енергия, ако ти не я центрираш, ако ти не можеш да я контролираш, ти ставаш чужда на Божественото царство. Ти ставаш чужд, ти си гостинен. Ти не си част от всемира. И когато ставате все по-слаби, виждате ли ме така, че тук ми блестят яко светлини от всякъде, че когато вие ставате все по-слаби, човека така е устроен, за да има слаби, да има и силни моменти. Всъщност нишките се свързват тогава, когато поддържате и подхранвате енергията. Много пъти казвате, Плами, искам да те питам нещо, как мога да дойда и ти да ме заредиш и да ми дареш енергия. Аз ти давам знание, давам ти изцеление. Вече енергията ти си я
задействаш сам или сама. Сега, енергията на любовта, енергията на живота, енергията на работата, енергията на всичко това, което всъщност искате да имате като мечти, енергията на проводника в теб, защото всеки човек е канал на божествена енергия. Може да се загуби малко връзката, но сега съм на 5G, бях на Wi-Fi, нещо става пак с тези моите телефони. Сега, тук трябва да разберете едно. Ако на пръв поглед всичко е наред и няма за какво да се притеснявате и всичко е така, както искате да бъде, не бъркайте в дълбочина да разрушавате това. Значи всичко е наред и всичко е добре при вас. Защото аз виждам много хора, защото сега е така наречено всички да са много духовни, за съжаление, но не всички са. И подхранват една висша лъжа, че са духовни, а проповядват съвсем различни ценности, правят съвсем различни неща, които всъщност нямат нищо общо с духовното. Духовността е ти всеки ден се учиш на нея. Тоест ти трябва да преосмислиш в живота си за теб какво те бута назад, какво те избутва напред, какво за теб е духовност. Ще се надвиквам с музиката, тук две птички се целуват. Ето, духовност. Те какво правят? Любов. Целуват се, искат да се размножават. Това е духовност. Когато енергията на любовта работи по този начин, вие трябва да възстановявате вашите клетки, вашата клетъчна памет. И когато вие за вас разбирате вашата духовност под всяка една потребност, под всяка една мисъл, под всяка една молитва, под всяко едно изречение, което вие спелувате с вашия български език, вие ще бъдете във вашата връзка с Господа, с Всемира, с Вселената, с космоса, с каквото решите. Но ако вие постоянно преосмисляте, имате някакви негативни убеждения, вашия мироглед е къс, нямате широкоспектърен мироглед, измъчвате се в постоянно ситуации си в роля на жертва или на спасител, или на моменти ти писват, че всички са на гърба ти или се искат всеки някой да му вършиш връзки, да му помагаш. Това е твоята мисия. Трябва да я приемеш, да премълчиш, да преглътнеш и да продължиш. Защо? Защото, както обичам да казвам, жената е един проводник на истинската енергия, на силата, на нейната вътрешна сила и светлина и нейната сексуалност. Мъжът е този, който опложда и разпръсква семето си и дава тази намеса. Той да е гръбнака, т.е. жената да може да се облегне, нали така? Това дава силата и величината на Адам и на Ева, тези, които са създадени да бъдат наш пример. Макар че, много добре знаете, Лилит е била съвсем различна от Ева и много често тези бурни, непокорни жени, в демонична същност, ако щеш, в огнения нрав, са били изпепелявани след това и не напразно са казвали, че те са демонични. Не, това са жените, бягащата с вълци, това са жените на свободата, на личния избор и на вътрешния самоконтрол, че тя може, че тя знае, че тя е независима и че тя избира дали да има някой до себе си. Това е разликата между свободната жена, както написах книгата "Обичай свободно", Бялата Библия, разликата на свободната жена и разликата на съвременната жена е много различна. Съвременната жена, за съжаление, запишете си го, скъпи дамички, забравяйте за вашите лични задължения. Енергията тече, бум, трябваше, чак направо се зафъфлих. Жената е смирена само когато реши. Тя е покорна на мъжа си, защото тя го е избрала. Не е избрал той. Няма такъв пример и няма такъв модел в природата мъжа да избира жената. Жената избира мъжа. Така, тя трябва какво да направи на този мъж? Той трябва да бъде също задоволен, да му бъде сготвено, да му бъде долу-горе подредено. Не трябва да е аптека, не е нужно нон-стоп всичко да е аптека. Понякога в хаоса намираш себе си. Да почистиш, да сготвиш, да изгладиш, да помогнеш на децата си за домашните. Нали? Да виждат децата, че ти си пример за майка, която те искат да имат като пораснат, особено ако са момичета. Ако са момчета, вземат примера на баща си и по този начин семейството дава примера за божествения ключ. Сега, дали са моногамни, дали са полигамни, хората избират под собствен избор и под собствено достояние, те избират да бъдат верни или неверни. Запишете си го, ако не знаете. Верността е само един личен избор. Никой не се ражда верен. Човек избира да бъде верен. Пламена Динчева. Ако не сте чели "Обичай свободно",
Айде да си я вземете сега на промоция с Лос Анджелес, последния ангел, и прочетете неща, които ще ви отключат много вашето съзнание, подсъзнание, ако ще всичко ще отключи направо, ще бъде един голям катализатор. Не катарзис, катализатор. Сега, когато минавате и погледнете себе си, онзи ден ви дадах метода, който работя толкова години, вече 7, огледало. Поглежда се в огледалото и казваш, това съм аз съм избрала себе си, за да служа, освен на себе си, на моите близки. За твоите близки са децата ти, нали, ти си избираш мъжа и така нататък, на кой да служиш. Но това не ти трябва да ти става навик, скъпи дами, и това не трябва да ти става задължение. Ти го правиш с любов. Ако едно нещо не се прави с любов, единия път ще кажеш, хубаво ще мини номера, втория път ще кажеш, ще осмисля, третия път, аз какво правя, бе? В един момент ти ставаш, нямаш идентичност, ти загубваш себе си, за това да служиш на всички останали. Затова всичко в природата има баланс. Така е в семейните отношения, в любовта, в работата, в бизнеса, във всяко едно нещо. Всяка една ситуация, която поражда конфликт и скандал, е от двете страни. Винаги, за да запалиш тази свещ, трябва да навидя сега свеща, нали, за да я запаля. Няма да се случи иначе, нали? Ето, това е мъжа и жената. Мъжа дава огън на жена си или обратно. Жената дава огън на мъжа си. Примерно. Така във всяко едно нещо в живота. И ако вие, скъпи дами, защото работя с много жени и виждам проблемите ви, ако вие не можете да се центрирате в правилната си енергия и във вашата творческа енергия, пак казвам, божествения ключ е вашия творец. Там е под тази точката, която натискаме и отключваме систематизацията на знанието на вашата мисъл форма. И когато вие това го направите, вашия мироглед, вашите убеждения, всичко това ще бъде ново и ще се случва ново. И ако нищо във вашия живот не е бреме, защото днес как две клиентки имах, аз му готвям, аз му чиста, той се връща, а той е това. Това не е бреме, това е удоволствие. Ти си го избрала този човек и трябва да му покажеш, че ти си изморена. В Божествения ключ работи така системата. Архангелите светнаха, видяхте ли? Че ти си изморена и искаш да му кажеш: мило, скъпо, зайче, байче, мише, каквото му казваш. Днес аз съм изморена. Моля те, поеми част от някои от моите задължения, защото аз съм каталязла и имам нужда да релаксирам. Ако той е истински мъж и знае всъщност как да глези жена си, той ще го направи и той ще помогне. А ако не е, ако е байганю, ще си дигне краката с мерзливите чорапи, ще тегли една и ти ще почнеш да го намразваш всеки ден след ден. Слушайте, мъже. И тогава ще кажете защо има изневерие, защо има любовници, защо има други. Любовницата първите 3-4 месеца е писанка. После ще стане същия изрод като жена ти, миличък. Така че много внимавай какво всъщност правиш и за това защо ти не се прекланяш пред първият си избор, а избираш втория. Там е приварената ракия ли? Не. Едно е също е навсякъде. И тук има едно подобие на това. Ако ти искаш да си в консенсус и във вътрешна хармония със себе си, с всички останали, ти трябва да си приемеш задълженията. Дали ще си готвачка, миячка, перачка, секс кукла за мъжа си, най-секси мадамата, богиня, кралица, каквато искаш бъди, ти трябва да си избереш ролята. Жената избира ролята, в повече случаи, аз като такава го казвам, на майка. На майка, защото в нас ни е кодиран кода майка. Пред нас е пръснат златния прашец на Божествения ключ да бъдем майки. И няма нищо лошо на жени, които не искат да раждат деца. Не ги съдим, не ги критикуваме. Може да е страх, може да е инкарнацията от предишен живот, да имала 5 деца в този път, да не иска да се гледа животни или да се пътува по света. Иска да е егоист, това е личен неин избор. Или не е срещнала правилния човек и не може да съдим тези хора. Обаче, ако ти, човек от там, що ме гледаш, не си приемеш ролята на майка, на съпруга, на любовница, на автентична императрица, ако щеш, на твоя съпруг или гадже там, какъвто и те, партньор, където живеете на партньорски начала, ти започваш да отслабваш невидимо в енергията си и започваш да нямаш никакво желание за абсолютно нищо. Нито да излезеш навън с приятелки, нито да сготвиш, нито да изпереш, нито да се люби с мъжа си, както се любила като дива богиня първите 3 години. И после ти става едно, добре, айде сега, айде утре, изморена съм, боли ма главата, ама не, сега това. И така нататък. И в един момент става един кръвоврат и по този начин вие какво правите?
той се зарежда другаде, идва, дърпа и от тебе, той е зареден, силен, с енергия, кой 5 пъти на фитнес, гледаш го мускуля, звяр станал, а ти нямаш енергия да зашиеш едно копче, а камо ли да направиш, да фърлиш 2 пържолки на тиганчето и да направиш едни задушени зеленчучки. Примерно. Така, скъпи дами. Това е инфантилно. И за съжаление, много от вас ще кажете, Плами, ама да, ама това, ама много книги си прочела или много образование. Аз говоря много често от опита на клиентите си и също от моя огромен опит в живота ми. Сега, не може да забравите, че преди всичко вие сте дами, че вие сте жени и че вие трябва да бъдете в позицията на приемам. Запишете се го, милички. И след това отдавам. Какво означава? Приемам. Зареждам се, вземам, отдавам, нахраних се, давам ти. Жената е богомолка. Днеска пак има богомолка, вече втори ден, зелена, с променена кожа, ще ви снимам да видите, ако не вярвате. Вече не знам колко дни виждам богомолки и змиички, но ще ви кажа нещо. Това е на късмет, но ще ви кажа и нещо друго. Богомолката може като се свърши работата, като я оплоди, като я забрамени, тя не му трябва. Нали? Той не й трябва. Свирка си, изяжда го и айде, продължава. Така много в браковите ви се случва. Той ви направи детенце, ти си оплела кошничката, той е твой, никаква грижа, кой с пижамата скъсана, той така стана, разплута, ала-бала. Той намерил друга и ти мразиш света и ставаш феминистка, мразиш мъжете, мразиш всички жени, защото са по-красиви от тебе и са поддържани, ти си станала със задника с извинения нагоре и не се поглеждаш колко красива можеш да бъдеш. Аз точно това правя. Изкарвам най-добрите ви качества, показвам ви пътя и ви правя нещо, което никога до момента не сте били в живота си. Така е устроен човекът. И божественият ключ работи така. Аз подхранвам теб, ти подхранваш мен. Тоест, баланса на Вселената работи. Ние всички сме едно. Ти захранваш къщи и той идва и храни тебе. Включвам се с тази тема. Нямаше да се включвам днес, защото утре имам предстоящо пътуване. Естествено, аз съм все на колела, аз се пътувам някъде и така нататък. Сега, тази тема днес дойде от мои клиенти, с които работих сутринта, рано сутринта, скъпи дами и господа, преди да запиша спортното си видео на Женско царство. Аз работя от 8 часа, момичета са много доволни, направих им и спорта да се направят за месеца, който желая може да се включи в моята 6-годишна VIP група клуб Женско царство, не Звездно царство. Звездно царство беше сега на ретрита в Лозенец. Женско царство. Там работим на символична цена. Може да платите едногодишен абонамент, може всеки месец. Сумата е символична. На 55 лева и 55 оставам цената. Бяха дигнала, оставам на тази цена. Който няма възможност, се може да намери 50 лева да се включи, да заповяда. Правим много различни практики там и може да събудите себе си в това, в което сте забравили да се грижите. Сега, защото много ми казват, Плами, не мога да дойда на твоите ретрити, и сега Шри-Ланка има, сега има и други места, ще ги обявя много скоро. Сега, ви се преценявате. Всеки си разполага според чергата. Но, по тази тема, като говорих с тези прекрасни хора, имахме консултация, семейство, единият дърпа чергата към него. И ви го казвам тук, защото може да научите много неща. И двамата, ако имат един буркан мед пред себе си, двамата ще бръкнат в кацата с меда или в буркана и ще си оближат пръстите. По еднакъв начин. Което означава, че еднаквостите трябва да работят, за да може да намерят баланса. Душата повяква и жизнената енергия на човек отслабва тогава, когато човек загива без причина. Човек загива, когато не обича. Запишете си го. Човек загива, когато няма чувства. Човек загива, когато не изпитва никакви емоции. Човек загива, когато не се предизвиква. Човек загива, когато не се записва да учи нещо ново, за да може да се интегрира в обществото и да се надскача и да се развива. Тук не говорим да ми стават всички полиглоти, доктори, милионери и така нататък. Тук говорим за да се развивате вие. Вие трябва да влезете в божествения план. На това какво можеш да правиш, в какво си добър и в какво всъщност е твоята сила. Една от клиентките ми днес трябва да бъде доктор. Обаче мечтата й за да бъде доктор я отвява на друго място и става много добър, примерно, адвокат. Но по съдба тя казва, трябваше да уча за доктор.
но не е станал доктор и сега е адвокат и сега съвсем различно нещо записва, пак да се сбъдне мечтата. Затова казвам, винаги има начин да избереш доброто съществуване. Винаги можеш да осмислиш съдбата си, начина си на поведение и да се промениш. Да, характеропатията не се мини. Ти си такъв. Аз, примерно, съм на 45 години, като ях на метлата, му да не си пред мене. Като съм добричка, съм кукла Барби. Розовото пати. Но, пинк розовата пантера в случая, то розово пати няма, жълто пати. Но, трябва да разберете едно. За да се смириш и за да намериш баланса, ти по някакъв начин трябва да правиш компромис. То без компромиси не става. Не можеш да имаш прекрасен живот без да имаш компромис. И компромисите не ги правиш със себе си, а ги правиш с хората около теб, за да ги накараш и те да се чувстват щастливи около теб и добре. Иначе ще бъдеш на приказката. Сам се раждаш и сам умираш. През другото време си добре придружен. Избор. Пак стигаме до избора. Защо стигаме до този избор? Знаете, избора е, че това, което ви свързва, е любов, прошка, изцеление, чувства, смирение, посока, братска любов, истинска любов, майчина любов, бащина любов. И в тези нишки, във всяка една връзка, независимо каква е, хората се обозначаваме с емоционалното ни поведение. И пак казвам, в Божествения ключ, твоята молитва, как ще си я напишеш? Бог ти свали лист и те помоли. Напиши писмо до мен, напиши молитва, за да бъдеш изцелен. Напиши какво ти, човеко, чувстваш, за да мога аз да ти помогна. И отново да почувстваш, да те прегърна и да знаеш, че можеш. И аз ще ти помогна. Бог. Архангел Михаил. Запишете го. От канала е. Това е молитвата, която трябва да напишете. Това е значението за всеки един от вас. Да започне, да я напише, да има това превъплъщение на новата идея. Как да се обърна към Всемира, към Създателя, към Господ. Кой е горе? Там светлина ли е? Исус ли е? Кой е? Кой е над мен? Аз знам, че има някой над мен. Кой е над мен? И когато с 144 пратеници на светлината, току-що бяхте, напишете тази молитва, аз съм в канала, даже в момента не помня какво ви казах, трябва да се го записвате, за това казвам Лист Химикал винаги на мои лайфови и семинари и събития. Тази канализирана енергия ти виждаш. Ето, това е молитвата. Утре ще я кажа. Ще се напиша кода по метода Архан на Пламена Динчева. По башено име. Числата, които изчислявам. Ето, 3 седмици. Бам, бам, бам. Слагам ги в кръг. Ето, изцелен съм. Живота ми става по-хубав. Но има доста тайни, които няма да ви ги дам, защото гледам, че много се използва вече моята методология и много хора, защото нямат собствени идеи, опитват се да откраднат, защото е лесно. Аз много винаги съм казала, че някой се иска да краде от някой друг. Няма да кажа доста тайни, много изцеления, защото всеки ще почне да ги ползва. Аз ще ги ползвам само на моите събития, личните на ретритите. Сега в Шри-Ланка ще има такава инициация, която давам за отключване на кода на младостта и за отключване на всичко това, което трябва да знаете, но няма как да ви го кажа, няма да го покажа в момента. Ще остане тайна, защото хиените чакат. И също другото, което искам да кажа, когато сте в вашата мисия, няма да имате нищо, което да ви спре. Винаги съм казвала, енергетиката не може да се копира и има неща, които трябва да ги разберете вие. Да бъдете видими, а не невзрачни. Това означава, това е моят апел към вас тази вечер, да минавате на другата страна, ако виждате негативни хора и ако има негативна енергия, което аз много често избягвам вече. Някой е негативен, има такова гадно поведение, има някакъв плюй някой друг, бла-бла-бла, бу-бу-бу. Ставаш рязко и се тръгваш или отиваш на другата страна на тротуара или кажеш, не ми се слуша, ай ще говорим друг път. Защо ви го казвам? Защото моментално тая енергия влиза във вас.
Клюките изморяват човек и го изтощават. Вас това не ви интересува, вас това не ви интересува. Вас ви интересува вашия живот, вие да сте добре. Вие да преосмислите живота си и вие да създадете новото си съвкупно събуждане на всички вас, като направите тази връзка, която казвам толкова време, връзката на вас, връзката на Аза, връзката на светлината и връзката на божественото. Така, божественото е във вашите убеждения. Убежденията са: аз вярвам, аз мога, аз заслужавам, аз получавам, аз създавам, аз научих, аз получих, казваме го, аз се промених, аз се обнових, аз се изцелих. Записвайте се ги. Всичко това. Бам! Бум-бам! Какво искаш повече? Искаш да ходиш на доктори, ти дават елачи, ти дават хапчета. Не. Психосоматично. Всичко зависи от теб. Пренастройване на антените. Пренастройване на мозъчните гънки. Сивото ти вещество. И ако ти го пренастроиш, всичко ще ти се нареди. Ще бъдеш уникален човек и ще живееш живота на мечтите си. И няма да гледаш и да завиждаш, а ще викаш: брей, моят живот къв хубав стана. От как я срещнах тази пламена и ходех на обучение, на ретрити, гледаме на тия лайфове 6 години. Брей, ма той има какво да науча от нея. Не само да я чувам смеха. Ха, на баба Яга. Защото някои му приличават и с това. Ако могат да се смеят така от сърце, искрено им пожелавам, но за съжаление са оперирани от щастие. От щастие. И когато човек се смее истински и когато човек е щастлив, то му личи. Днеска съм имала 5 човека, 3 срещи след това. Помагала съм на майка за киселите краставички, нося буркани, фърлям бокуци, така нататък. Чистех тук, изблизах къщата, пусках моп, проксумкачки. Остана само с измия тигана, защото си готвих и там салата, къде се правих, там и мои други работи. Пак имаш енергия. И тук 1 час да не спирам, и преди това говорих с 3 приятелки, с които не се бях чувала. По 30 минути всяка. Всичко е до енергия. Ако имаш желание, намираш време. Ако няма желание, намираш оправдание. Аз много такива ги познавам, намират се оправдание. Ма не мога сега, трябва да се вида с това, трябва да се вида с оня, трябва да сега това направя. Не бе, скъпа. Ма защо си така лицемерка, бе? Направо не мога да понасям всички лицемерки. Бе, кажи, не искам да виждам. Айде, пътя чанта е за хляб. Защо живеят хората в лицемерие? Знаете ли що? Защото не знаят ти къде ще отидеш и колко ще се качиш още нагоре. Един ден мога пред до тебе. Защото колелото се върти. Един ден тя може да иска да е до тебе. Знаеш, сетих се за тебе. Може да ме помогнеш с това. Може да ме дадеш пари назаем. Можеш това да направиш за мен. Можеш това. Не мога. Няма как вече да мога. Научете се да имате лични граници и да режете сулю и пулю от живота си. Пак казах, на другия бряг отивате, на другия край на тротуара, виждате ли негативни хора и използвачи около вас. Божественият ключ работи така. Ще ти дам силата, ще дам знанието, ще дам светлината, ще дам изобилието, ще дам всичко. Ти първо трябва да работиш. Той е тъй да си правиш медитация и какво беше? Визуализация, манифестинг. Манифестирах $2 милиона. Чакай да видя банковата сметка. 7 години ще ги чакаш ли? Хващай се за работа, мързела, и мързел там. И действай, и работи. Ще дойдат парите. Как ще дойдат? Ти не работиш, те няма да дойдат. Ти не си търсиш работа даже. Ти не подаваш документи, сивита. Ма седиш и визуализираш и вярваш на визуализацията, как сега като стоиш така седнала, 3 дни ти ще манифестираш, ще пишеш кодови, ще пишеш това и ще дойдат парите. На върба сряда ще дойдат. Ще дойдат, когато си мръднеш дъто и работиш усърдно и имаш амбиции. Аз съм ти жив пример. Личен. Пак казвам, граници, хора, които ви използват, които само мънкат, нямат време за вас или пък вие се оправдавате, че нямате време за тях. Но за какво са ви тогава в календара, в телефона, във Фейсбука, за какво са ви такива хора? Ножицата, бам-бам-бам. Само силни хора около вас, можещи. Пак казах, изгледайте видеото преди 5 дни, като бях на почивка, къде ви го качих. Как да вземаш съвети от кой? Много е важно. Аз винаги съм казала, трябва да гледаш и да имаш за себе си някаква представа. Можеш да го направиш това нещо. Да не се самопренавиваш, защото много хора се пренавиват. И легнала и спи, и чака $2 милиона. И аз казах, бре, колко време ще ги чакаш? Ами аз ги манифестирах, що не идват. А ти какво правиш? Ми чакам ги. Викам,
се смях пак, какво да правиш? Ми ще ги чака. На върба сряда някой чувал ли е от умрял писмо? Някой получи ли от умрял писмо? Имате ли починали близки? Баби, дядовци, бащи, майки? Кой получи от умрелия писмо? Никой. Ма всички. Реалността каква е? Каква реалност, бе, човеко? Какви реалности, какви петля? Всичко зависи от тебе. Днеска, тук и сега. Работиш ли? Усърдно ли работиш? Трудиш ли се като челичка? Да ще го напълним. Кой ще се съгласи с мене? Я да видим. Кой ще каже да по мен? Да или не? Колко бутони натиснах само. Визуализирайте, спете още спящи красавици и красавци. Намкайте си и 2 милиона долара ще дойдат. Вие се визуализирайте там цифрите, там да излизат всички числа, без да работите и те идват. 2 милиона ще дойдат. Ще дойдат на куково лято. Куково лято няма и 2 милиона няма да дойдат. Ти спинкай. И време е да се събудите. Защото реалността работи по друг начин. Реалността работи, Господ обича смелите. Афектираните хора, амбициозните, тези, които искат да направят нещо, тези, които искат да оставят нещо. Хора, които не са само да гледат на някой да откраднат нещо и да го изкопират, а нещо, което са самоидентични. С това се казва ДНК. Няма друго като твоето. Казват, айди, има една. Какво имаш? Лична карта. Дай да ти видя идето. Това си ти. Я ти видя отпечатъците си на пръстите. Оп, слагаш ги. Цак, цак. Това си ти. Толкова всички бяхте еднакви. То ще да е уникално. Клонинг ги. И Божественият ключ работи така. Новата сила, новата енергия, новото време, не бреме, време, влиза по този начин с бум и трясък. От 15 септември. Пак ви казах, предния лайв, ако изгледахте, ако сте го изгледали. Новия ключ на Божественото влиза с бум и трясък и няма да търпи мързеливи хора. Работни хора, развиващи се, можещи. Това е вашия духовен път. Това е духовното. Това е духовното. Едно време, какво са правили старите хора? Те са били млади. Стават 5 часа преди изгрев слънце, копа там на нивата, съди домати, картофи, царвици, какво прави, обръща там люцерни, какво ска прави. Пладне, нали, после стане, там колкото и да работи, хапне там един комат хляб и домат и половин глава лук и сирене или сланина нарязана. Може да дремни, ако има енергия изобщо, може да продължи. Върни са и 8 часа с петлите с кокошките там, аз пък с петлите с кокошките се лягат. И така, но имало амбиции, имало е продуктивност, имало е продукция. Земята изчиства енергията, аз винаги съм го казала и онзи ден ви качах едно видео. Земята е заземяване, чисти енергията и така. Тук трябва да се замислим всички от този урок целебен, който днес ви дадох, който е много важен и много устойчив и се замислете за това, което казвам. Защото аз не говоря джубриш, не говоря бла-бла-бла, нали? Трябва да се замислите всъщност тези неща, които ви говоря, че са много важни. Не да ми спиш до 12 часа и да ми кажеш, аз обичам да спинкам. Ставам 12 часа, сова съм, там нощна птица съм, ма не съм сова, ма не. Абе, кокошка съм, петел съм. Абе, ти трябваш режим. Ти трябва да бъдеш като войник. Какво е това, ще спиш до 12 часа? Защото си легнах в 4 часа. Не хубаво. Така си направи режима, че да имаш 6 часа, 8 часа сън. Лягаш се примерно най-късно в 12, защото има някой, аз си лягам 12. 12 часа ставаш в 8 часа, 7 часа. Достатъчно. Трябва да си активна, трябва да си готова, трябва да имаш енергия. Ако нямаш енергия, трябва да провериш щитовидната жлеза, епифизата, може да имаш проблем с Хашимото, може да имаш. Що нямаш енергия, що ставаш толкова сърдит, що си толкова изморен, може да имаш кистички на гърдите, може да имаш на яйчениците. Провери се, прегледай се. Симптоми. Аз го обърнах на доктор, но като народен лечител съм. Погледнете нещата, които са много важни. Храненето, спането, физическата ви подготовка. Тук не говорим да си ми сикспак, нали, с мускулите тук нацепена като батка, нали, патка-батка, а да бъдеш хем женствена, хем стегната, хем красива. И като сложа в една S или M рокля, да изглеждаш топа на випа и да припадаш. Първо ти от себе си и след това другите да припадат. Защото ти ако не се харесваш, миличка, никой няма да харесва. Защото ти заплюваш себе си, първото което. И държи в ръцете си силата една жена. И много зависи на кой ще даде. Това е много важно съобщение за Божествения ключ. Ангели и архангели слизат да помагат. Те слизат да работят на жени,
които могат днес душата си да притихнат и да намерят раненото дете и да му подадат ръка. Жени, които говорите с дърветата, жени, които говорите с животните, жени, които говорите с камъни планини, жени, които слушате и разбирате, без да ви питат. Мъже, които премествате от 9-та в 10-та планина, камъни, планини, пещери за една жена. Мъже, които с божествената си сила жената ви се възхищава и има респект към тебе, мъжо. Респект, защото ти си мъжа. Само като я погледнеш, да знае, че тя трябва да замълчи. Мъже, които се грижат за жените си, които ги изненадват тези жени с един път в седмицата цвете, или пък там дезодоранче, или парфюмче, или душгелче ли ще, или там нов, примерно, тиган, ако щеш, или пък нова ваза, или пък нова почивка петък, събота на спа да заведе. Грижовност, баща, сила, опора, гръб, сигурност. Това е мъжа. Той, ако не ми дава сигурност, ма за какво се ми бе пиле шарено? Ма аз се скарам 20 пъти сигурно повече от тебе, ти като ми даваш сигурност, за какво сме? Ма ще смачкам, богомолка, мам, изяден се. Замислете се за тези неща, защото в момента живота стана такъв, че ако не получаваш тези грижи, ти започваш да се затваряш и да се отдръпваш, защото се замисляш, изобщо имаш ли нужда от това нещо. И го казвам като майка, като съпруга, като жена, като любовница, като кралица, като императрица, като момиченце, даже на плитката днеска съм момиченце. Като всичко това ви го казвам, защо? Защото понякога не може да е както преди. И много лошо, защото много хора, примерно, не са се излекували и всъщност сравняват всички бивши партньори или мъжете партньорките. И моята такава, викаш и бла-бла-бла-бла-бла, крещеш и това правиш за мен, това правиш или обратно. Ама чакай се, той е минало. Той се като вземе се оплаква, ти връщаш всичко в настоящото. Колкото повече се оплакваш, толкова повече връщаш. И нещата вървят така. Позволете се да вървите напред. Пъхнете тръбата на прахосмукачката на Архангел Михаил в корената чакра и нека да измучи всички негативни мисли, всичко негативно дошло от някой друг, вредни енергии, приплетени енергии, същности, демонични същества, които преминават през вас от други хора във вас. Това беше много интересно, което исках да ви кажа, защото златният ключ работи така. За да мога да отключа бравата, нали? Аз трябва да намеря ключалката. За да мога да отключа тази ключалка, за да влезе, трябва да бъде точната ключалка. Айде, милички, работете за точната ключалка, за мъже и за жени. Защото в това е смисъла. И аз съм сигурна, че тези, които ми шервате лайфа, ще събуди много повече хора и ще видят много повече неща, които доста хора са заспали енергията си, са приспали себе си в това, че не виждат реалността. А, милички, щом не виждате реалността, вие не можете да живеете в плановете и поддръжката за бъдещето. Защото бъдещето е вид поддръжка. Ти правиш постоянно стъпки за това бъдеще. Но в момента си тук, сега си тук, в настоящето. Мислиш обаче за бъдещето, но ти утре може да не станеш. Така че мислиш сега, днес, какво каза, какво направи, какви действия направи, какви думи изказа. Каза ли на близките си колко са готини, колко ги обичаш? Или яхна пак метлата и си го изкараш от любовниката ти е досъл, или шефът ти е досъл, или любовницата е досъла, или някой те дръпнал за ушите, или някой те припсувал и ти си изкарваш целия негатив на някой. Пак казвам, бягайте от негативни личности, негативни хора. Колкото повече някой се оплаква, толкова повече смуче от вас енергия. И пламена е тук, за да ви го кажа. Ти отидеш с усмивка на настроение, да се кефиш и само чуеш и ти ставаш така изтискан лимон и се връщаш и викаш, какво стана? Също е понякога какво и ти при родителите си. Постоянно оплакване, това ма боли, това ма боли, болести, молести, ма това направях, ма това сега това, а пак е тежка енергия там. Опитай се да изчистите, да сложите тамян, да запалите свеж, да изчистите, защото е много важно това нещо. Така. Какво друго исках да кажа? Да знам, аз май всичко казах. Мисля, че за това близо час ви казах достатъчно неща.
Пак казвам, ключалката, за да бъде отключена, ключа трябва да е точния размер. Нали така? И отключваме. Цък, цък, цък. Така че намерете правилния размер и точния размер за лечението на прочистване на вашите портали. Тези портали работят като вие изчиствате, както казах с проксимкачка, да се изтегли всичко, което е застояло в вашата коронна чакра. Не корена, коронна. Тук короната, главата. Както е тук фонтанелата, короната и вашата аура. И цялата тази енергия трябва да бъде изчистена, защото се увличате иначе в нечисти енергии, ако няма промяна. Така, всички готови за Шри-Ланка. Пак казвам, до 15 септември е намалението. След това цената се дига с 2800 лева до 3. Сега е на достъпна цена от 5277 лева Шри-Ланка. Може да ми се запишете за Шри-Ланка до 15 септември. Дава се само капаро за билет. Ако не искате Шри-Ланка, проблема си е ваш. Вие решавате. Там ще бъде нещо наистина невероятно. Ще ви дам допълнително програмата, тези, които имате интерес, да видите какво ще се прави и така нататък. Сега, тези, които нямате възможност финансово, затова правя всичко това, може да се докоснете до моите продукти, може да се вземете книга, може да не се вземете. Въпрос на желание, не е нужно да идвате и да си купувате книга, ако искате. Правя събор сега беседа, много важна, обединението, 6-ти, обединение с ангели-архангели, ще ви запознаят с вашите ангели-архангели, ще бъде семинар от 12, значи 12 най-късно ще започна, в 6 сме приключили, който има стара книга или пък обичай свободно не е подписана, или пък иска да му подпиша новата Last Angel, последния ангел, може да дойде, да му подпиша книгите, да си ги донесе, ако има книгите, може да му подпиша и картите също, ето може да си вземете в его картите. Я да видим всеобщата енергия днеска. Моята беше богинята днеска. Тази карта ми се падна за мен. Сега ще видим на групата, коя ще бъде. Аз ви пожелавам изобилие, нали? Това са моите Fuego Active карти, вече 4 години са на пазара, който желая може да си ги вземе и тях. И по всеки ден те са лечебни, да гледа с тях. Коя карта? Богинята! Ето, моята енергия съпровожда вашата в момента. Виждате ли какво става? Каква симбиоза и каква синхроничност има с архангелите. Моята карта беше богинята днес. Току-що изтеглих богинята за цялата група жени. А за мъжете сте богове, което означава, че не трябва да тъжиш за миналото, уверено напред вървиш, смело към мечтите, вярвай си в мечтите и вътрешните страхове ги побеждавай, като ги режеш от раз с мечове. С архангел Михаил. Така че, милички, не случайно се падна тази карта от моите вълшебни. С гаранция казвам дължи вълшебни карти. Работник на светлината е разум. Ето ги двете карти пак. Топа на випа. Всички сме в светище днес. Който желая може да се ги закупи. Гривните, да не ставам. Ето ги. Може да се вземете моите гривни. Байните свещи са подарък към книгите в момента, така че е промоция, който се вземе 2 книги, получава една байна свещ от моите за целебна, изцелителска, нова енергия в живота на човека. Може да се почисти къщата, дома, тялото, може за бебенца да се използва, ако има уроки и така нататък. Сега, ще видя какво сте писали, има ли някакви въпроси, видяхте от предния лайв, отговорих ви на абсолютно всички, на съобщенията отдолу, които сте ми писали. Я да видя сега какво сте писали. Изморени са момичите днес, много работа. Чудо беше. Много хора сте, браво. Прекрасни сте. Излизате ми само като хора, не ми излизат коментарите. Не ми излизате ми, явно някой нищо не е писал. Ще ви върна, ако сте писали отдолу под самото съобщение, веднага ще ви отговоря. При първа възможност, утре ще имам време, защото ще почивам и ще ви върна на съобщенията, ако имате изобщо такива. Пак казвам, безплатна е срещата в събота, в Стара Загора. Ако желаете, пишете ми налично, трябва да знам колко човеци сте, защото май пак ще дойдете много. Зимата бяхме 200, аз трябва да държа тази енергия, така че ще се радвам да дойдете само хора, които имате вяра, имате значимост към промяна, а не да идвате, нали, да гледате колко съм хубава, няма смисъл. Има и по-хубави. И така, я сега. Каква светлина. И така, милички. Сигурна съм, че беше много полезен лайв за вас. За съжаление, пак казвам, лайфовете ми ги изтеглят и сега ще бъдат и в YouTube. Шервайте лайфа да се гледа повече. Ще съм ви много благодарна, сърдечно, респект към всички вас.
за да може да виждат, защото след един месец лайфа има бай-бай, до свидания, ревидерче и го няма. За съжаление, така че ще бъде в YouTube. Вече Facebook работи, но не знам, скъпано за мен, както и да е. И това означава, че трябва да работим в тази промяна, за която аз толкова години говоря на всички вас. Сърдечно благодаря на тези, които се включихте, тези, които бяхте с мен, тези, които вярвате в моята сила, и ви пожелавам прекрасна вечер, бъдете благословени, бъдете изцелени и с любов озарени. Всички е така, с огромна любов. До нови срещи. И не забравяйте, бъдете жени, горещи, като запалени свещи. Пламена Гинчева. Чао!